И здравейте хора, какво става? Аз съм ProtoJump и днес искам да снимам клип на Майнкрафт и да ви покажа как сме се развили с един приятел днес в един свят. Ето ми ги всичките светове и сега ще вляза в този свят и сигурно той казва от половин час, че сме почнали и гледайте, ето това е света. Направихме си куче и неща, намерихме много. Тук дърво и ето я къщата. Тук сега почваме една стаичка, ще разширяваме. Ето тук малко да го направим така. Ето тук повече от дърво е така. И... Аре бе, ти говори. Аре бе, говори нещо. Еми все едно. И това е... първи клип. И мен лично много ме кефи какво правиш. Каква е тая глупост? Каква е тая глупост, дете сложи, бе? Леле бошки. Вчера направихме един свят. И аз направих някаква глупост. Такава... Разбърках светът, нещо там направих. И светът замина на кино. А пък сега играем. За какво вземаш нещата? Само те. Си оставим той. Остай го. Остай листата. Операта по-точно. За какво ги вземаш? Нещата. Ма за какво ги вземаш тези неща? Аз съм ги събирал, не ти. Правя си меч и такова мотика или как му се вика. И да си подредя нещата, а в другия епизод ще снимам в сървър, може би. Не знам. И ще се развия доста в сървър. Факли ми трябват. Факли. Те са в мен. Направихме доста факли с кола, който имахме всички, Зомби с броня. И... идвам, чакай. Върни се в къщата. Бързо в къщата. Не трябва, да го изпукам. Ще убий веднага. Да се убий. Ама даваш бронята после. О, ес. Килна. Кутите, защо са така отворено? Кутите излезем. Взех бронята и си я слагам. Да се. Айде бе, като намерим айран, тая ще я дам. Че айранът е по-хубав. И ей, тук не те знаем каква беше тая глупост, да махнеш прозорците. И да сложиш някакви... Служи дървото, че кутите ни излиза от там. Абе, голяма работа като излезе, бе. Остави го. Той да не е толкова глупав, мой да са би. И сега да направим врати. Че тамани е тук да сложа. Как отвътре ли не? Пази се, де. Аз направих врати, за какво хъбиш дървото? Не хаби дървото, имах едно останало. Ми аз пък направих. За какво ни казваш? Научиш като... Това бе, той моето куче, бе, не го бутай, бе. Кучи, казва. Защото нещо обидно за него. Ето, влезеш и... Куче. Тук искаш ли да ни е път към мината? Ами да. Еми що? Еми хора, ще се върнем като малко покопаем надолу. Айде. И здравейте отново хора, покопах надолу. Дай кирката, че моята се изхабила, ече и тая. Дръж! Къде е кирката, бе? В мене. Го покопах и ще се запитате защо съм с тварка, за да виждам. Първото, защото екрана ми е много тъмен и не мога да го направя по-светъл.
има някакъв бъг. И второ, ми е много тъмно и няма как да виждам. Защо чупиш, бе? Гледай, всичко изкочи, за какво го чупиш? А? За какво чупиш честа? Да го сложим на друго място. Оф, бошке. За какво ти е на друго място честът? Някой ще го изеде там. Не го бутай. И те са си моите неща. И видяхте колко много съм изкопал надолу. Ей, И това мисля да ни е пещерата. Не знам, тук няма никакви айтеми, никаква дупка да намерим пещера. И зато и копая, ама ще потърсим ете наоколо до къщата. И съжалявам, че не бях почнал от началото на този клип, от началото на този свят да снимам, ама просто забравих. И съседих сега и започнах да го снимам. И се надявам да ви хареса. Абонирайте се за канала ми и харесвайте. И това. На тебе даже и не ти чухме гласа през този клип. Не. Съжалявам, че спрях, ама тук много ме издразниха сега. И провалиха със сигурност целия клип. Спаунер! Олеле, хора, намерих спаунер на зомбаци. Абе, за какво викаш като момиче, бе? Нашата мина. Аре, бягайте! 2 честа има. 3 енчантнати книги! това е един чест. Тонус. Олеле, ще си енчантна бронята. Трябва да осветим спаунерът. Ами добре, след малко ще... И здравейте, хора, отново. Намерих доста айран в пещерата. И сега го изкопавам. Ето, виждате, че е много. Ама все по едно. На 20 места айран има и по едно. Сега по 10 сигурно ще ми пусне от ей тук. На мен само един път ми се е падал от 10 да ми пусне. И като го изкопая този айран, мисля това да е краят за клипа. И ще продължа клипа. Ама другия път ще го продължа. И его тук. Значи тук копая айран, пада ми гравел от ей там. После копая айран и от ей тук ми пада гравел. Викам, дай да сложа факли, да като падне гравела да се щупи. Копая тук, от никъде не падна гравел. И много се ядосах, за дето само си сложих факлите и да ги изхабя. Тук ли беше спаунер? Защо изкопа всичко? Нали този материал е много важен. Ма то пак сега има много малко. Ами добре, хора, я погледни насам, на където аз гледам. И добре, хора, това мисля да е за този клип. Нагоре погледни, бе. Ама ела до мен. Ти не е клипът. Ами добре, хора, и кажи чао после. Чао. И добре, хора, това мисля да е за този клип и чао.